Hello, hello! Нямате идея от колко дълго чакам това да се случи. Ето, да имам микрофон, да мога да си да снимам клиповете. Да, наслаждавам се на слънцето, мисля, че е видно. Нямам никаква представа как ще продължи този клип, дали ще го снимам тук или тук. Просто ще остана тук и ще седя на хубавото слънце в добрата ваша компания. Пределно ясно е на всички, че тези клипове ги правя нещо като онлайн дневник за нещата, които ме притесняват, нещата, които искам да изговоря и съм почти сигурна, че вие също искате да го направите или искате да чуете, че не сте сами. Ето, казвам ви, не сте сами. Смятам, че един от най-трудните въпроси в живота на всеки един от нас, включително моя и твоя, е именно да бъда или да не бъда. Факт е, че се замисляме какво да правим през този наш житейски път. Факт. Но не ни ли чопка повече въпроса кои да бъдем? Осъзнавате ли колко много пъти пренебрегваме себе си и желанията си, за да угодим на чуждите такива? Осъзнавате ли колко пъти ние сме пренебрегвали сърцето си, само защото ни е звучало твърде рисковано и най-вероятно ще бъде неразбрано от останалите? Избираме сигурното. Избираме онова, което не ни доставя гарам удоволствие или дори да доставя не е в пълния си потенциал. Да. Всички задаваме този въпрос. Типично и за Хамлет. Да бъда или да не бъда. Всеки от нас искал да се впише някъде, където очевидно не е било неговото място и е бил напълно осъзнат за това. Но пък е трябвало да се впише. По една или друга причина. Трябвало е да бъде приятел с тези деца като малък. Защото били готини. Така му казали. Всеки от нас е спирал да чете любимите си книги, защото, например, не били интересни за възрастните или неразбрани от съучениците му. Добре, започнем да четем нещо готино. Готиното, което мисля, че е готино всички, но не и ти. Всеки от нас поне веднъж е плакал за това, че не може да бъде себе си. Поне веднъж се е преобличал и е хвърлял дрехите си, защото са му казали изглеждаш отвратително, махни ги. Кой би ти бил приятел? Да, и за дрехите си ни съдили. Не мисля, че има човек, който може да го отрече това. Още от най-ранна детска възраст, дори много назад в литературата, ни е отредено, в кавички отредено, кои да бъдем. Как да бъдем нормални, как да се справяме, с кои хора да се обградим. Какво точно се сетите? Още от малки. Ти тък му идваш на този свят, вече е бам, бам, бам. Норми, правила. Факт е, чакайте, сега да ме разберете погрешно. Правилата са правила. Аз не говоря за тези, които реално са правила за всеки. Говоря за онези правила, които те убиват отвътре. Не защото, как да го кажа, проблемът не е в това, че искаш да бъдеш себе си. Проблемът е, че дори не знаеш кой си. Не знаеш, защото светът не ти позволява да разгърнеш целия си потенциал. Да, и съм напълно категорична в това. Проблемът е, че теб те е страх как ще бъдеш разбран. Страх те е да пишеш любимата си поезия или да започнеш от нулата и, например, да станеш музикант. Защото някой ще ти каже, музикант къща не храни. Напротив, хляб и сол да ядеш. Сбъднал си мечтата си. Проблемът е в това как хората ще те гледат, когато всъщност ти покажеш това кой си. Страх те е от това колко хора всъщност ще останат в живота ти, колко ще те оценят и харесат. А не ли не е важно ти да харесаш себе си? Защото когато си себе си, правилните хора ще дойдат. Нали? И ще спрат да се повтарят тези едни и същи уроци. И ние ще спрем да се оправдаваме с това правилен човек грешно време. Проблемът с това да бъдеш или да не бъдеш е, че когато се съгласяваш да бъдеш нечий друг идеал за живот и човек, ти започваш да се усмихваш, когато ти тежи. Започваш да казваш да, когато сърцето ти и разумът крещи не. Започваш да правиш всичко с такава меланхолия, че понякога се чудиш, ти реален ли си? Ти какво удоволствие изпитваш от този живот? Истината за това да бъда или да не бъда е, че
ти си мислиш, че най-вероятно, когато започнеш да правиш това, което ти харесва и да бъдеш този, който искаш да бъдеш, е нещо като егоизъм. Не е егоизъм. Не е ли това смисълът на живота? Да го изпиташ на макс, да бъдеш най-добрата версия на себе си, да бъдеш това, за което реално купнееш, не е това, което ти се налага. Това не е егоизъм. Това е едно от най-хубавите неща, които могат да се случат на човек, които много трудно се извоюват. Да бъдеш някой, да направиш нещо, защото ти го искаш, не защото ти се налага. Да бъдеш себе си е много хубаво. Защото това означава да застанеш пред всеки, да застанеш пред целия свят и да заявиш как се чувстваш. Без капка огризения. Да заявиш какво мислиш. Да заявиш как виждаш света, пречупен през твоята собствена призма. А не така, както си чел из приказките и как си чувал от останалите. Защото аз гледам това слънце и за мен значи едно. За теб има коренно различен символ зад него. Нали? Колко е хубаво, когато просто решиш, че ти е писнало това да бъдеш някой, който не си, започнеш да градиш това, което можеш да си и ще бъдеш. Много е готино. Наистина е готино. Просто да виждаш малките си напредъци, малките си успехи. Това колко много си платил за тези успехи. Повече от нас остават и живеят в клетка цял живот. Именно страха да не бъдат сами. Защото не искат да им се случват едни и същи уроци. Мато тези уроци ни се случват едни и същи поради причината, че ние не сме искрени със себе си, не сме искрени какво искаме, за какво купнеем, за какво се събуждаме всяка сутрин. Ние се будим, обаче не е с усмивка на лица. Повечето пъти като по задължение. Но когато поставиш ясни цели, какво искаш да постигнеш, то тогава събуждането ще го чувстваш като Божий дар. Каквото всъщност е, че ще остане сам. Наистина не се страхувай. Моля те, не се страхувай от това, че ще остане сам. Защото точно обратното, когато ти си себе си, до теб ще останат само правилните хора. Правилните хора, на които няма да им пука каква маска носиш ти днес, няма да са жегнати от твоите преструвки, някакви такива. Защото те неща няма да ги има между вас. Защото ти си ти, те са те. Те са тук, без преструвки. Те са твоите хора, истинските хора. Хората със стойност. Хората, които виждат не телесното, а това, което е вътре. Възвишеното, истинското. Онова, което цял живот се опитваме да опазим. За някъде по-високо. Там, където ще бъде оценено напълно. Когато бъдеш себе си, правилните остават. Да бъда или да не бъда. Това не е просто въпрос. Не са просто думи. Не е просто Шекспир. Това е избор. Избор, който всеки един от нас ще взима всеки ден. Иска или не иска. Достатъчно е веднъж да направи крачката. Всяка следваща става по-лека. Защото всяка сутрин ще се буди и ще има избор пред себе си. Да заглуши гласа, който му крещи: бъди това, което искаш, или ще послуша онзи глас, който вътрешно отблъсква цял живот. Изборът дали да се скрием зад маски или да застанем с гордо вдигната глава с това, което сме. Изборът дали да създадем и живеем нашият собствен живот, такъв какъвто го направим, или да продължаваме да обвиняваме съдбата, Господ и каквото ще се сетите, и да живеем чуждия живот. Както споменах, малко прилича на откраднат живот. Животът е твой, а всъщност не е. И никога няма да бъде, ако не си го върнеш. И дори не да си го върнеш, ако не го създадеш. Тук не говоря чисто физически. Ти чисто физически имаш този живот. Ето ме, в смисъл, мога да се докосна, нали? Или поне мисля, че мога да се докосна. Това е друга тема. Говоря за този живот, който не е само до телесното, а това, което се крие вътре в нас. Цялото това нещо не става лесно. Далеч не става лесно. Няма как да стане за ден, за два, но се изисква смелост. Смелост да направиш първата крачка и да продължиш да буташ, да бягаш, да пълзиш, каквото искаш го наречи, до върха. Всъщност няма върх, който да
покатериш и спечели. Нали? Това е битка за цял живот. Цял ден, цяла седмица, месец, година, цял един живот ще минеш в това. Да бъда или да не бъда. Кръстопътът е неизбежен процес от нашия живот. Но онези малки крачки, онези малки жестове, които те подбутват и някак си ти казват, да, ето, вървиш по твоя път, нали? Извинете, по правилния път. Онзи момент, когато кажеш не защото го чувстваш и не се съгласиш, защото така е редно и да не обидиш някой друг. Затова си това се бориш. Да можеш да казваш не, без да ти е гадно. Да можеш да заявиш какво харесваш, за какво мечтаеш. Без капка колебание в думите си. Без капка колебание. Да можеш да заявиш, че за теб невъзможното не е чак толкова страшно. Ще ти отнеме повече време. Винаги има перспектива в нещата. Винаги можеш да ги направиш в твоя полза. Стига да знаеш как. Бори се. Преди да избираш това да мълчиш, започни да говориш. Започни да казваш това, което мислиш, това, което чувстваш. Започни. Още днес. Още сега. Не позволявай на егото да играе. Не позволявай чужия идеал да взема отново място в целия ти живот. Не позволявай. Моля те, не дей. Наистина. Не дей. Моля те, избери това. Избери този човек. Онези приятели. Онези хора, които ти носят мир в сърцето. Спокойствие. Както в сърцето, така и в ума. Не бъди някъде, където знаеш, че няма да бъдеш добре. Не бъди. Защото на края на деня, вечерта, когато света стане тих, всички мислят, че обичаме нощта, остава сам със себе си и това е момента, в който ти си правиш равносметка, не само за днешния ден, а като цяло. Това е момента, в който ти можеш да си кажеш още един пропилян ден или още един ден, който мина щастливо. Ден, в който не се предадох, устоявах себе си и бях себе си. Защото именно на края на деня единственият човек, пред който ти трябва да заставиш и да бъдеш категоричен, си ти самия. Застани. Застани. Избери да бъдеш истински. Не харесван, не перфектен. Бъди себе си. Такъв какъвто си. Такава каквато си. Избери. И запомни, няма нещо по-красиво от това. Това е твоята сила. В това да бъдеш. До скоро. От мен Дебора и Светлина.